Привет на всички! Днес 29 май. Нека да видим какво пише DIRBG. Интересни неща стават там във Варна. И така, чета, шефът на КУП е напуснал страната, твърдят ПП, и показаха снимки на строежа още от 23-та година. Според Бойко Рашков, украинският предприемач е излязъл от България през границата с Румъния вечерта на 28 май. Ами естествено, той няма да ги чака те да го арестуват. Ето вижте, тримата задържани от украинската корпорация КУП са освободени от арест, естествено. Така. Рашко каза още, че когато е било взето решението на ДАНС за екстрадация на НЕП, защо да го екстрадират, бе? Да го арестуват, бе? Ще го екстрадират, после ще го търсят с международна заповед, ала бала. Така, по повод разказите на украинци, които твърдят, че вече живеят, но последни къщи имат нотариални актове за имоти, депутата посочи, че към момента няма изповядани сделки за имотите в комплекса. От партията показаха и снимки, доказващи твърденията им, че в местността Баба Алино или Баба Алино, не знам точно как се произнася, е започнала сеч и строеж още през ранната есен на 23-та година. И ето фото от публикация на кмета на Варна Благомир Коцев във Фейсбук. От тях се вижда, че са снимани през октомври. Преди 3 години самият той встъпи в длъжност месец след това. Окей, разбирам. Тук си прехвърлят едната като горещ картоф, но той е стъпил един месец след това, но преди това нали е имал кампания. Сега, Варна не е Ню Йорк, Варна не е Лондон, не е Мексико Сити. Знае се всичко. Всичко се знае. И той не е направил нищо. Ти си кмет, бе, провери какво става в града, който управляваш, и ще се разбере. Те чакаха Радев да дойде, без да го защитавам Радев, и да почне да вади на показ всички тези мръсни сделки, които са правили.